Валентин Лилов, капитан на Манастирище. Първа победа в началото на сезон 2016 година в мини футбол. Ваша коментар за победа, доволна ли сте от играта на отбора? Да, като за първи матч добър, малко припряно, но общо взето прихожа. Първият матч нормално, като за първи матч хубав матч се получи. Двата отбора според мен е стойност. Като че ли се кара Бира, ви поизнададаха малко, така стоете добре в момента, така да? Да, те са все пак обигран отбор, не са от вчера. Получи се хубав матч. Новите момчета в отбора? Новите момчета в отбора доста перспективни. Очакваме така и в Алкръжа да се представи на добро ниво, както затвърдим и добрите игри на Рибекс. Това ли ще целите пред вашия отбор да практикувате атрактивна игра и така да дадат сферно си хубави игри, а не по-скоро цели пред отбора да сте на първо место задължително? Не, цели нямаме. Искаме да обиграваме момчетата, моите момчета, да правим хубави мачове и да бъде един празник за хората. Какво ще пожелаете на всички, които играят в Монтърския мини футбол с началото на новия сезон? Пожелавам успех на всички отбори, да няма контузии. Както винаги, така и за покойния път Римекс организира страхотна лига и мачове се получава. Така че успех на всички отбори. Благодаря.